Димитър Илиев я реализира. За да направи така, че Локомотив да поведе в резултата. И въпросното точно изпълнение се оказа достатъчно, за да могат смърфовете да спечелят 3 точки тогава. Попадението на Димитър Илиев срещу Добруджа в първия кръг до този момент е и единственото на сметката на капитана на черно-белите през кампанията. ...47-ма дуспа, която ще бъде изпълнена от Димитър Илиев в кариерата на 37-годишния играч. От предходните 46 той успял да реализира 38. Да видим. Димитър Илиев стреля. Галин Григоров игра с топката, но това се оказа недостатъчно, за да я изпрати отвъд пределите на неговата врата. Минутата е 42. Локомотив Пловдив открива резултата благодарение на точното изпълнение на своя капитан. Първи удар към вратата на Галин Григоров в срещата. Първи точен такъв и Локомотив Пловдив излиза едни гърди напред спрямо своя съперник. Със сигурност има от какво да бъде недоволен Галин Григоров, защото изпълнението на Димитър Илиев не беше до край прецизно и даде възможност на младия страж на домакините да се намеси потенциално да отрази изпълнението на офанзивния играч на смърфовете. Това обаче не се случи за радост на ето тези привърженици в сектора за гости, които празнуват попадението на